Става хора, аз съм Ванката BG21 и днес правя клип на Fits with Frags. Тази игра е безплатна от Steam. Само пишете Fits with Frags и тя е напълно безплатна. Добре, това път ще се мъча. Играта е нещо Western... Не, ще му би. Добре. Но, моите друго реже. Ще го взема. Явно това сега не става да се подел реже. Мкло. Ще брат. Там ще го бия. Бандидос, win the room. Ще ги убия другия път. Бандидос, won the map. 10 точки. А ние бакуците имаме само един спечелен мап. Не. Една спечелена игра. Ама тие, сега ще съм от тихния отбор. Ама тази тъпата игра ма прецака. И трябваше да вляза в другия отбор. Fuck you игра! Fuck you! Ще си чакам доста. Бандитов смисъл. Така е. Да сме хора. Бам. Ето. Мишката с кола. И пак ли бе? Да, естествено. Пуснем този инглес. И прави се никога. Да си брадата. Якото е, че на тази игра може да се мята брадва. Бам. И после с се взима пак. Мишката с кола. И значи този тако принася пак наркотици. Гледай сега. Не, ще го бия. Аре, тъпа мишка. Гледай сега. Боже. Не. Естествено ще ме уби. После ще съдна и ще трябва да го убия. Не, ще начупя се. Не избука. Ако искате да ми викат наши. Немай бе. Ясно. Вече не са ни работи. Имахин, бомбичка, проча. Добре. Давайте. Мишки. Може да избягате, нам къде се скриете. Не, има много място. Айде право. Бау, 40. Не. Затова ще взема лук. Защото мога да правя хедшот. Това ми се плюва. Изерник. Добре. Взема лук. С дясно копче се прави така, а с лявото се изстрелва. Бам. Ти не можеш да закачаш. Ви мене заубивате, да.
Ja, și măcar ați să mă chint de mă scătea familia ta. Eu ați mie. Că am cumpit eu de hacker mă sunt. Da, e mânăcii. Oh, male. Stiu roja cu vecini mobile, Nicole sau... Basi, ciueca. Bot, retard. Tu de umbrella? Așa o ubia. Tu că i-am alea așa. Nu. Am dus un strahăvie. Znam ce este ducă. Dăm-și cupa ta. Inaci! Headshot apau. Nu vrea cum bihou. N-ați să-și mă spaune. Ele papel. Nu vrea spaune mea. Îmi un vulcanic. Doamne, n-ai de priatel. Sau unde să te pupsori. Nu pupsori, nu mă interesă. Tu ăsta și rău, că-l dă la obiect. Au, moștean. Направо шапката му фръкна. И хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да харесва така. Лайкнете и сега ми не виждате какво е. Чао!